Ръката на художника може да наподоби истината и да я представи пред очите ни. Но житията на светците са живи образи на истината и красотата на Христос. Защото светците са Неговите образи. Свети Николай. Свети Николай бил роден в ликийския град Патара в края на 3 век след Христа. Родителите му били християни, така той от малък обикнал Христос. Като пораснал, станал свещеник, за да продължи неговото дело. Раздавал парите на родителите си, защото смятал, че принадлежат на нуждаещите се. Разбираш ли, отче Никола, загубил всичко, затънал в дългове, дори няма ли какво да ядат, канил се да продаде дъщерите си, защото вече нямал пари за зестра. Колко лошо! Добре, Чедо. Иди си с добро, ще видим какво да направим. Прощавай, отче Никола, благослови ме. Христос да е с теб. Леле, горките момичета. Тук сигурно няма да ме забележат. Милостинята е добродетел, тайна, крилата и пъргава. Има златни криле и много радва ангелите. Какво е това? Как се намери тук? Това е истинско злато, но как? Откъде? Еха, тези пари стигат, за да омъжа голямата ми дъщеря. Но как са попаднали тук? Как? Отче Никола, научи ли новината? Добре дошъл. Какво има? Бедният господин омъжвал голямата си дъщеря, казвал, че се е случило истинско чудо. Чуй какво е станало. Христос да те благослови, чедо мое! Христос да те благослови за добрите новини, които ми донесе. Бъдете сигурни, родители мои, че наследството ви няма да бъде пропиляно. Христос е казал: доколкото сте го дали на моите братя, на мене сте го дали. Нека го направя отново. Има още 2 дъщери. Тайно хвърлил парите през прозорчето и веднага се върнал у дома, защото не искал да го видя. Като че ли се срамувал, радвал се, че го е видял само Христос. Боже, отново! Но кой е моят благодетел? Ако потрети добрината за малката ми дъщеря, трябва да го издебна и да го видя. Ето го, това беше.
Ти ли си, отче Никола? Прости ми, не исках да ме видиш. Какво говориш, отче? Не ме издавай, сине мой, моля те. Благодаря ти от сърце, отче. Ти ме спаси от безчестието, мен, клетника, готов да погуби децата си. Христос те спаси, сине мой. Христос е пристанище за всеки отчаял се. Пристанището приема всички корабокрушенци, без разлика добри или лоши. Благодаря ти от сърце, отче. Никога няма да забравя доброто, което ми стори. Благодаря ти. Толкова голямо добро на мен недостойния. Ние всички сме недостойни. Господ да те благослови. Дано да заприличам на теб, отче Никола. Дано и аз върша добро на ближните ми. Капитане, Никола каза, че пътуването ще бъде трудно. Така ли? Защо го казва? Небето е ясно. Нека си приказва. След малко ще го забрави. Наближаваме Египет и той ще се поклони на светата земя, за която толкова е мечтал. Никола! Моли се! Спаси ни! Всички ли сте добре? Всички сме спасени. Откъде дойде тази буря? Ох! Никола! Слава Богу, какво премеждие! Той е невредим. Слава на Бога! Браво, Никола! Браво! В Ликия, в Мала Азия, недалеч от Патара, имало град наречен Мира. Той взел името си от реката Миро. По онова време епископът на града се представил в Господа, напуснал този свят. Затова е трябвало да изберат друг на мястото му, някой достоен, с поведение, оприличаващо го с Христос. Епископите и свещениците решили, че ще оставят ръкополагането на новия епископ на Божията воля. Всеки епископ се избира от народа, но по Божията воля, защото е призован да върши делата му. Този, който пръв влезе в храма,
е най-подходящ за епископския сан. Как се казваш, сине мой? Никола, деспоте. Братя мои, Бог чу нашите молитви и ни посочи най-достойния за епископската обязаност. Коя е смелата душа, която ще бди и ще защитава всички и ще подкрепя истината и вярата с любов и себеотрицание? Достоен! Достоен! Ти християнин ли си? Аз те познавам. Кой още помни Христос? След 300 години все още ли вярвате в Христос? Все още ли има християни? Разбира се, и са много. Странни са тези християни. Да, и на мен ми се е случвало да срещна някой от тях. И на мен. Много са особени. Сякаш не се страхуват, не се ядосват, не се подиграват, не винят. И нещо по-чудно, раздават имуществото си, въпреки че са бедни. Странни хора, луди. Сякаш нищо не ги засяга. Един го замериха с камъни, а той се молеше: прости им, Господи. Безумци. Ами ако действително проповядват истината? Какво говориш, бре? Коя истина? Белята ли си търсиш? И какво е истина? Христос е истината. Млъкни, Никола, но Христос е истината. И истината ще ни освободи. Ела тук да видим кой ще те освободи. В тъмната епоха на тираните Диоклетиан и Максимиан никой не говорил свободно, а който се осмелявал, го хвърляли в тъмница. Всички треперили от страх. Смелост да говорят истината имали само християните, защото само те свидетелствали за Бога, който е любов, а любовта прогонва страха. Христос да бди над вас, братя. Господ да те пази, отец Никола. Нека всички заедно прославим Бога, защото Той ни дарява с любов. Минало време и царският трон заел Константин Велики. Той освободил всички християни, а заедно с тях и обичания ни Никола. Никола продължил своето дело, сякаш никога не го бил прекъсвал. Сега с още по-голямо усърдие събарил идолите и храмовете им. Гоненията на християните спрели, но църквата още нямала добра организация. Епископите имали разногласия по различни важни въпроси. Най-сериозният от тях бил арианството. В този труден момент присъствието на Константин било дар Божий. Той хванал за ръка църквата и й показал първите стъпки. Силата на злото превишава възможностите на един автократор. Ще свикам събор вселенски на всички епископи, презвитери, дякони, духовници. Ще поканя всички, за да решим заедно възникналите важни въпроси. Поканил всички. Поканените от Константин служители започнали да прииждат в Никея, област Витиния. Цяло Божие воинство от изповедници и пазители на вярата. Повечето епископи били ранени и белязани от наказанията на Диоклетиан,
но изпълнени със Светия Дух и апостолска харизма. Пред императорския дворец се събрал праведният народ. Всички, които приели мъченията заради вярата в Христос. Има ли по-достойни хора за участие в Вселенския църковен събор? Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ, Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Светия Дух. Всички ли сте съгласни да подпишем решенията на нашия събор и да приемем символа на вярата? Съгласни сме, Велики Царю. Не, Велики Царю. Аз, Арий, не съм съгласен. Бог е единствено бащата. Не може и синът да е Бог. Не може да бъде едно и три наведнъж. Той е едно същество. Не може да бъде нещо друго. Умът ми не го побира. Херетик! Кой си ти, че ще скриеш истината, наречена в писанията, само защото твоят ум го казва? Самият Христос го е казал. Апостолите, учениците и последователите на Христос са го написали. Това е признатата от църквата истина. Арий и неговите последователи, вместо да вникнат в смисъла, се стремят да наложат на хората и на църквата своето грешно тълкуване. Бог по същност е един и триединен. Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. Една сила, една същност, едно божество. Което означава... Виж тази керамида. Тя е направена от 3 различни материала. Глина, вода и огън. Ето същността на Бога. 1 и 3. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Не можете да ме убедите. Аз настоявам. Христос не е Бог. Спрете! Стига разпри! Ти си надменен предател. Стига заблуди и еретични слова. Какво се опитваш да постигнеш? Искаш да повярваме на теб, а не на Христос и неговите апостоли ли? Стига къвги! Сега би трябвало да отсечеш ръката на Никола. Защо си е позволил неуважение пред теб, царю? Решенията на този наш първи Вселенски събор ще бъдат подписани от всички нас, с изключение на епископите Секунд и Теона, които заедно с Арий ще бъдат отлъчени.
Съжалявам, но вие Евсевий Никомидийски и Теогнис Никейски също сте отлъчени. Ще осъдя всички еретици с указ. Трябва да очистим църквата от всяко вероотстъпничество и да установим правилната догма. Колкото до теб, Никола, ти си смел епископ, но съм длъжен да те затворя заради твоето провинение пред мен, пред твоя цар, поне докато работата на събора не приключи. Изведете го, без книги и Евангелие. Оставете му само расото. Никола! Защо си затворник? За вашата любов съм тук. Приеми това. Приеми това. Чакай, откъде намери това? Христос и Богородица ми ги дадоха. Царю, събуди се! Събуди се, царю! Събуди се бързо! Освободи тримата мъже. Напразно си ги затворил, несправедливо ще ги усмъртиш утре. Освободи ги, иначе и ти ще погинеш с тях. Кой? Кой си ти? Да смееш да ми говориш така? Аз съм Никола, епископ Николай Мирликийски. Какво беше това? Сън или истина? Кои невинни ще бъдат обречени на смърт утре? И кой е Николай? Но какво става? Авлавие, взел си подкуп, за да затвориш невинни. Бързо ги освободи, иначе и ти ще погинеш с тях. Аз съм Никола. Айде пак. Амано, този Никола. Навсякъде си пъха носа. Дори ми се явява на сън. Авлавие, бързай, царят те вика. В този час ли? Да, в този час. Бързай, защото изглежда много раздразнен. Дължиш ми обяснение, Авлавие. Кои са тримата невинни мъже, които ще загубят живота си утре? Тук дойде Никола. Сън ли беше, истина ли беше, не зная. Но какво става? Той се яви на мен и на мен. Не зная, царю мой. Нека ти обясня. Вината е моя. По-точно, не съм виновен. Бях измамен. Тоест, не точно. Как да ти кажа? Говори, Авлавие. Как са те измамили? И мен ли ме излъга? Но преди всичко, кой е този Николай? И как е дошъл тук? Каза, че е епископ Мирликийски. И на мен се яви. И аз съм много разтревожен, царю мой. Πώς είσαι έτσι, Αυλάβιε? Погледни се, Авлавие. Δεν θα βρω άκρη.
Не мога да разбера какво става. Бързо ми доведете тримата затворници. Нека разплетем тази бъркотия. Кои сте вие? Защо сте в тъмницата? И кой е Николай, когото изпратихте да ни сплаши? Жив ли е или мъртъв? Призрак ли е? Разкажете ми цялата история. Непотияне, разкажи му. Ние, царю мой, сме научени от бащите ни да почитаме Бога и да служим на царя. Когато ти ни изпрати в Фригия, за да потушим въстанието, ние доказахме храбростта си и нашата отдаденост към теб. Но от завист, злоба и сребролюбие, един от твоите поданици превърна радостта от победата в наказание, страх и смърт. Нали така, Влавие? А после? Какво стана после? Нека разкажа всичко поред. На път за Фригия спряхме за няколко дни в пристанището на град Мира. Там се запознахме с местния епископ Николай. Понеже гладните ни войници грабеха каквото намерят, той ги спря и им каза: защо вие, войниците на благочестивия цар, обирате своите ближни? Има ли сред вас християни? Спрете, братя, и ще ви дам всичко, от което се нуждаете. И наистина, докато бяхме там, той ни осигури храна и прояви щедро гостоприемство. Но докато бяхме там, се случи и нещо друго. Местният градоначалник Евстатий бил подкупен от някого, за да осъди несправедливо 3 невинни мъже на смърт. Точно така, както се случи и с нас. Когато узна за това, Никола се втурна, без страх, издърпа ятагана от ръцете на палача и пресече злото. Затова и ние цяла нощ се молихме на Бога на Николай да спаси и нас, както спаси невинните в Мира. Молили сте го и той ви е чул. Той ви спаси. На него дължите спасението си. Много ви моля да го намерите и да му благодарите. Кажете му, че изпълних желанието му. Те са свободни. Дай им да занесат като дар едно Евангелие в златен обков, красив богослужебен съд и 2 големи църковни свещи. Епископ Николай Мирликийски е смел и чудотворец. Тъкмо той на събора в Никея зашле вяри и пред теб, а ти вместо да му отрежеш ръката, го съжали и го наказа с тъмница. О, да, помниш, Амара? Наистина! Затвори го в тъмницата, но помниш ли какво стана после? Явили му се самият Бог и Богородица. Поднесли му Евангелие и мантия. Аз го затворих облечен в попско расо. Такъв е Николай. Смел и справедлив иерарх. Свети Никола доживял до дълбока старост и след кратко боледуване се представил в Господа, на когото служил вярно цял живот. Но той винаги е до нас, защото е жив, както са живи всички светци. Христос е рекал: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, дори и да умре, ще живее. От нетленото тяло на свети Николай изтича свето миро и той всеки ден върши чудеса.
Άγια μου Νικόλα, Свети Никола, спаси ме! βοήθεια, Помощ! Давя се! Άγια μου Νικόλα, Свети Никола, σώσε με. спаси ме! Άγια μου Νικόλα, Свети Сώσε ме. Никола, спаси ме! βοήθεια, βοήθεια. Помощ, помощ! Πνίγω. Как се намери тук? Какво се е случило? Πού είμαι? Ηρέμησε. Успокой Είμαι се! ζωντανός. Жив ли съм? Τι σου συνέβη, άνδρα μου, Какво δεν се случи, έφυγες? мъжо мой? Не отплува ли? Τι είναι αυτά τα νερά? Каква е тази вода? Μεγάλη χάρη του Αγίου Велика е που με έσωσε. милостта на светеца, който ме спаси. Фортунες έχουμε και Често и ние изпадаме в затруднения или се излагаме на опасности, Αν όμως έχουμε το но Χριστό ако μέσα пазим μας, Христос в γίνεται сърцето си, лимάνι η то καρδιά става μας. тихо Η ζωή пристанище, μας γίνεται а άρωμα животът και благоуханен μοιραίο дъх на смирна и και миро. τότε Тогава δεν μας нищо πιάνει лошо τίποτα. няма да ни се случва. Έτσι έκανε και ο Άγιος Силна е Николаος. била вярата на Και Свети έγινε Николай βρύση θαυμάτων. и го превърнала в извор на Μέχρι να чудеса. понιάσουμε, Нека заприличаме на зитаме. Него и се помолим Εκείνος за Неговата θα τρέχει για μας. закрила.